Между... Това не е честно! Дами и господа, добре дошли в Fast Fingers. Това е един сайт, така да го кажем, до приложение, в което вие тествате колко бързо пишете. Аз бях предизвикан от Никича да направя този тест, да видим колко думи в минута мога да напиша. Знам, че той направи някъде около 100 и нещо, което съм почти сигурен, че няма да мога да го бия. И знам, че вената и той го направи скоро и направи, не знам всъщност колко, около 50 в минута, така че някъде там ще гледам да се целя и аз. Ако вие не сте гледали нито един от двата клипа, ще има някъде бълбукчета по екрана. Не съм точно сигурен в коя ъгъл, бе, цъкнете и то въгъла и може да им гледате клиповете. Сега не помня точно те как го направиха, но да речем, че ще направят 3 опита и от 3-те опита взема най-добрия. Като един, нали, първият път ще бъде на български, правим 3, после ще бъде на английски, правим 3, в случая първо почваме с английски. И между другото, може да пишете долу в коментарите вие колко изкарвате на тия лудници. Между другото, това може би някои хора да го знаят, но аз имам някаква, почти съм сигурен, че имам някаква форма на дислексия, защото доста често ми се случва като видя някакви нещо, примерно някакво число на екрана и да обърна числата, примерно 542, аз да кажа примерно 452, нещо такова. Така че много пъти ми се случва като видя някаква дума и да я объркам, да я напиша наобратно или нещо такова. Не, че се оплаквам, то ми е ясно, че ще изкарам малко на това нещо, но все пак да си кажа, че съм недъгъв малко. И между другото, само да ви напомня, в Озон в момента вървят много тежки намаления по случай Коледа, линк има долу в информацията. И също така, тъкмо сме на вълна учене, писане и така нататък. Уча.се е място, където вие може да се научите, място, където може да ви е по-лесно, когато си учите урочите, има видеоурочи, има тестове, всеки такива неща, които може да ви бъдат полезни за училище, има линки долу в информацията също за тях. Сега да започваме! Опитах се да си пукна пръстите, ама те ни пукнаха. Така! 3, 2, 1! Опа! Така, бът... Ко стана, бе, бате пешо? Бът! Абе, защо не ми... Чакай, бе! А, то са спейса, аз мисля, че трябва ентер... Добре, това не се зачита, Добре, спейс! Така, пак натиснах. О, това ще е сложно. А, защо трябва да е... Не може ли... Защо трябва да е спейса, бе? Не може ли да е ентер? Това много ми бъгва мозъка сега. Мен... Фаунд... Оле-ле, май... Викайте полиция, имам нужда от помощ. Нау... Даун... Човек... Мисля, че ще бъда бавен, ама аз съм като баба ми, тя пише по-бързо от мене. Ден... Всеки път натиска между... Добре, това не е честно! Така, това ми беше подгряващото, да кажем, че това е първи опит, не се е случвал. Space, не Enter, Space. Добре, така, Space, Mother. Mother... Our... Around... Over... Those... Leave... Them... Into... Me... Last... Question... And... Your... Дано имам 3 думи в минута. Look... Over... Изпотих се... Ай-ай-ай, братле... Ето... Така... Cowbook... God... Фанах по цаката, май. О, майко, мила, найт. Така, ларч, така, мор, мей, сити. Гледам на долния ред, от тия горе. Стига си мърда, ще те се сипа всеки един момент. His turn, пак натиснах спейс. Защо се го направи с спейс, а не с ентър, бе? Така, натиснах ентър, дем. Не мина една минута. Those, family, being, same, want. 31 минути, аз съм ужас! Майко мила... 65% accuracy, 30 верни, 10 грешни. Аз съм пълна трагедия. Имаме проблем. Мога да го направя да е с центъра, а не с спейса. 2, 1, така. Look again, almost, and майко мил, and sir, need, near, тоя клип ще приключи в under, fine. Защо ми трябваше да се... Това е отвратително! Бит... Уин... Тек... Добре, трябва да се сироточа. Тридесет и две думи в минута.
искам да се оплача. Ако не беше Space, а беше Enter, щеше да ми е по-лесно. Добре, последно правя, защото се идосвам. Добре, поне 40 да ги направя, поне 40 бе. Така. Оттече ми коня, чакай, така не се зачита. Once, last, took, city, family, might, page. Така. It, set, above, ear, кои... Не знам що гледам клавиатурата, като не, няма никакъв смисъл, само се бавя, ама... Carry, в моята глава... Еко, обърках тъпите букви! Написах... Това сме направя... Грал... Защо е тър? Това повече никога не го направя. Това... Ще стъдам кошмари от това. Това е... Депресираме! That only... On... Да, подиграйте се на дислексията! Without... Now... Night... Us... Point... Fucking shit! Read also how for 30. Добре, ами вместо да прогресираме надолу, ние прогресираме да прогресираме нагоре, ние прогресираме надолу. Много добре. Добре, чакайте да си избера български, може би там ще бъда, нали, там ще е моята среда, където ще блестя. Само да проме с коя азбука пиша бе този. Аз си пиша с моята. Добре, ами правим и тук три опита, така че първи. Пак натиснах Enter. Да, чакай, не се зачита. Space натискаме. Нали? Пример. Хора от... О, тук ги правим. От... Говор... Какво стане, бе? Петък и берет. Отново стига се писал. Listen, не listen. Истина, скоро трябва куче бой. Да бъде бой майка, така. Походка. Дума аз. Какво става? Така. Учител. Футбол. Заедно. Пари. Написах ли една дума правилно, бе? Какво става, бе? Пари. Това не ми ги не се чита, това не ми ги зачита земя. Въздух. Покемон. Напускам. Искам да напусна! Движение. Има. Какво? Семейство. Аз се отказвам от интернет. Аз си не чув, че ако ги пиша, както пише баба ми, така по едно жут на такова на дума, ще бъда по-бърз. Добре, това беше първи път, може би трябва да позагрея. Айде да ми са апартамент. Не го написах правилно. Къде ми е картина, мисля, събота, кекс, млад град, гледам село, пак обърнах думите, хамбургер, футбол, град, така да бъде движение, ох майко. Абе, защо? Това не е честно. Когато пиша с някой, не пиша чак толкова бавно. Нали знаете, бърната работа срам за политика. Как ако България... Oh, fuck me. България млад... Ау, 37! О, много добре! 37! Ой, брате! Добре. Това ми беше втория, не знам дали има смисъл от третия, ма добре, пробваме трети, все тая. Третия ли ми беше, не знам, къща, къде, какво пиша, бе? Ууу, 43 думи! Почвам да ставам факир на факирите, добре. Ясно, видя се, че нищо не става от мен. Да се пуснем на... Мултиплеер? Първо един мултиплеер. Юзернейм. Не мога да пиша. Добре, гледайте това колко бързо го написах. А иначе... Добре, 4, 3, 2, 1. О, на английски сме. Page, oh shit, most question...
each list it's be make will after then little we go. О, тук ги се сипах лайф. Не виждам отгоре между другото на кое място съм. Не имам чувство, че ги се сипах в моята глава. Дем. Аре бе, дем. Дем. Реле. Ай, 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 братле. То пише 107. Ай, ей, чакай. Не съм последен. Не съм последен. Чакай, последен ли съм? Как така то пише 45, аз пише 58 и той е преди мене. Имам 18 грешни думи. Майко, бе. Хората са го казали. Бързата работа, срам за майстора. Така че, полека-лека, бавно, но славно. Нали? Да. Надявам се моите мъки да са ви харесали. А, да, както казах, може да напишете вашите коментари с вашите резултати долу. Сигурен съм, сигурно, че ще бъдат по-високи от моите. Ама все пак, да, не ми се смеете много. Ще се видим следващото видео. До виждане.